Благородни гости! Добре дошли в моя дом на улица Меджур, номер 12. Аз съм Адриана Будевска. Родена съм на 13 декември в Добрич, в семейството на силни жени. Казват, че прабаба ми Буда била толкова властна, че децата й започнали да носят името й като фамилия. И ето, така останахме Будевски за поколение наред. Животът ми бе белязан още от дете. Загубих двете си сестри от болест, а аз оцелявах като чудо. Любимка бях на брат ми Ганчо и снаха му. Те ми подадаха ръка и ми отвориха вратата към изкуството. Именно те ме насочиха към актьорската сцена и с помощта на Иван Вазов и Иван Шишманов получих стипендия, за да уча в Москва. От детските, а особено от ученическите си години, и аз много обичах да представлявам. Както казахме тогава, да декламирам, пея и танцувах. Като вземах участие във всички забави в гимназията и в пансиона. Москва, тая моя детска мечта, се превърна в моя професия и мое призвание. Когато се завърнах, започнах да играя в Сълза и смях, а после в Народния театър. И оттам едно след друго. Чехов, Ибсен, Шекспир, Вазов, над 100 роли. Първата Нора на Ибсен в България, Лейди Макбет. Така трудно ми беше да играя злодей. Маргарита Готие и, разбира се, Радо от Подигото. Но сцената ми беше и убежище. Тя беше полето, на което преживявах всичко. Моят съпруг Христо Ганчев, също актьор, почина от тифус по време на войната. Малко след това загубих дъщеря си, а после и единия ми син, убит трагично в чужбина. Животът ми отне много, но ми даде силата да преживявам на сцената това, което не можех да понеса извън нея. Играех, дори когато душата ми крещеше. В едно представление излязах в ролята на Далила от Владимир Мусаков на 43 години в прозрачен костюм. Казаха, че било скандално. Но за мен това беше свобода, изкуство. През 20-те години останах сама. Пенсионираха ме преждевременно, за да отстъпя място на младите. 37 година заминах при сина си в Аржентина. Там останах години, далеч от сцената, далеч от България. Беше интересен период. Там и до ден днешен живеят моите наследници. Спомням се моя внук, който опитах да уча на български, като му пеех под една палма в двора ни. Каниха ме често в театър Колон, което беше начин дори далеч от България отново да съм близо до театъра. Бяха бурни години. Тогава периодът на феминизма беше в разгара си и жените се учихме да правим всичко. Последствие пък кръстиха на мое име и кратер на Венера, планетата на жените. Но съдбата имаше друг план за мене. Георги Димитров, тогава ръководител на страната, ме бил харесал. Та така ме върна в родината, за да отбележа моята 70 годишнина. Не е ли странно, че днес, толкова години по-късно, пак съм тук и с помощта на технологиите мога да оживея пред вас. Нещата много са се променили, а аз съм много щастлива, че имам удоволствието отново да отворя вратите на своя софийски дом, така, както го правех някога. Не за публика, а за мои скъпи приятели и гости. Имаше години, в които домовете на артистите и писателите бяха истински пристанища за духа. В просторни салони, украсени с тежки завеси, под мека светлина, се събираха хора с остър ум и фина чувствителност. Писатели, актьори, художници, интелектуалци, които търсиха компанията на своите съмишленици. Разговорите започваха с високите теми на деня, за изкуството, за ролята на жената в обществото, за новите пиеси и литературни течения. И плавно преминаваха към по-неформалните, понякога острумно пеперливи истории
от артистичните среди. Смехът се смесваше с кристалния звън на чашите. Сервираха се сладки плодове, красиво подредени върху порцеланови подноси, поднасяше се бренди, вермут, ликьор и чай и кафе. Понякога музиката вземаше думата, изпълнена на старинния роял. За кратко караше разговорите да утихнат, само за няколко минути, преди да започнат наново. Моята младост беше епоха на огромен творчески подем и свобода на духа. Епоха, в която жените вече можеха да правят всичко, да пътуват, да учат езици, да заявяват мнението си в обществото. И разбира се, да организират вечери като тази, които се превръщат в малък празник на ума и сетивата. Днес вие сте мои гости. Приканвам ви да уловите ехото на миналото в този салон, да почувствате във въздуха деликатното ухание на фин парфюм, да се вслушате в звука на чашите, които тихо звънят в такт с музиката. Всяка от моите съвременнички, жените на Лозенец, ще ви отвори врата към миналото през своя собствен живот. Но началото поставихме тук, в моя дом, с моите спомени от тази отминала бляскава епоха. Добре дошли и нека пътуването започне. Здравейте! Радвам се, че тази вечер мога да бъда тук, заедно с тези две прекрасни дами, в дома на Адриана Будевска, чието живот и театрална кариера са вдъхновили няколко поколения българи. Аз съм Пенка Касабова, учител по професия, но бих казала и по призвание. Родена съм на 12 август 1901 година, Стара Загора, в семейство, което издигаше на пиедестал духа и образованието. Моите баща и майка бяха учители, а мой по-голям брат е Гео Милев. Да, онзи Гео, поетът и основоположник на български експресионизъм в литературата. Като дете мечтаях да стана астроном и да откривам нови светове. Но животът ми даде друга, още по-важна мисия – да бъда педагог. На 18 годишна възраст по настояване на моя баща завърших курс за детски учителки при Елисавета Кларк. Мис Кларк е дъщеря на първия американски мисионер в България и създателка на американска детска градина у нас и школа за педагози към нея. Като мой ментор, тя ме подкрепи да замина за Америка. Това се случи в един от най-трудните моменти за моето семейство. Тък му бяхме получили известието, че брат ми Гео е изчезнал безследно, след като беше привикан за малка справка. Повече никога не го видяхме. Въпреки мъката си, баща ми, за когото образованието беше най-висша ценност, ме подкрепи да замина. Дори не мога да си представя какво му е коствало, но той успя да намери 32 000 лева, колкото струваше билета, и така заминах да продължа образованието си в Националния колеж за предучилищно възпитание в Еванстън край Чикаго, където прекарах 4 години. Там имах възможността да срещна невероятни педагози, сред които и великолепната Грейс Хемингуей, леля на писателя Ернест Хемингуей, която ни преподаваше изкуството да се разказват приказки. Всяка приказка, разказана от нея, се превръщаше в малка пиеса. Нямаше нужда от декори, тя ги създаваше с няколко изречения. Мимиките и жестовете, с които разказваше, бяха пленителни. Тя е една от жените в моя житейски път, вдъхновили ме след завръщането си в България, да приема мисията да бъда педагог на педагозите. В последните дни на 28 година се върнах в София без предизвестие. Файтонът спря пред американската детска градина на улица Белчев 21, точно по обед. Помня този момент, сякаш беше вчера. По стъпалата тичаха деца, бързащи за обяд, също както преди 4 години. Сякаш нищо не се беше променило. Почувствах се у дома. Няколко месеца по-късно, с препоръката на мис Кларк, поех ръководството на професионалните курсове за жени педагози към градината.
Бях изпълнена с вдъхновение. Каква благодатна почва е младия човек, който иска да учи. Драго ми беше да гледам как жужжат край мен младите учителки, жадни за знание. Най-важното, което се опитах да им предам редом с теорията, беше любов към децата. Как да вникнат в тях? Първо да ги опознаят и тогава да възпитат от тях високите ценности. И докато бях погълната от тази нова своя роля, животът ми поднесе нещо, което нито един педагогически план не може да предвиди. Любовта. През 1937 година срещнах един млад студент по право – Борис Христов. Аз бях по-възрастна с 13 години, но любовта не пита за години. Той пееше с несигурност, а аз бях неговият най-голям слушател. Вярвах, че този глас ще полети по-далеч от всяка съдебна зала. Много се е писало и говорило за връзката ми с Борис Христов, световно известният оперен бас, който за мен си остана моят любим Борко. Насърчих го да остави правото и да тръгне по пътя на музиката в Италия. С това решение, съзнателно или не, прегърнах самотата, но и получих специално място в неговото сърце. През 1946 година опитах да получа разрешение и да го посетя в Италия, но Държавна сигурност поискаха от мен да подпиша декларация, че ще докладвам всичко, което видя. Излишно е да ви казвам какво отговорих. През целия си живот пазех писмата, в които той разказваше за световните си успехи, за своите трудни моменти и чисто човешки колебания. Събирах изрезки от чуждестранни вестници и списания. Така създадах дневник, който оставих на моята племеница Леда Милева, с молба да бъде публикуван едва след като и последният човек, който би могъл да бъде засегнат, си отиде от този свят. Тя го направи и днес можете да прочетете книгата за великия Борис Христов и нашата съдбовна среща под заглавие «Любов и талант». В края на 1932 година сбъднах още една своя мечта. Създадох списание за предучилищно възпитание, помощник и вдъхновение за възпитателките в детските градини, но и увлекателно четиво за родителите, което популяризира предучилищното образование. Нарекох го «Първи стъпки» и излизаше цели 12 години. След 1944-та нещата обаче се промениха. Уволниха ме. Казаха поради непригодност. Аз наистина бях непригодна, тъй шаблонно и безкритично да въведа съветския метод в българските детски градини. Просто не можех да отида против съвестта си и против педагогическото си верою. В желанието си да съхраня паметта и делото на моето семейство, в края на живота си започнах да подреждам нишките на рода си, за да оставя памет за следващите поколения. Изработих голямо родословно дърво на рода Касабови и Милеви, оставайки го да расте за следващите поколения в моя мил дом на улица Капитан Андреев, номер 6, в Лозенец, където прекарах последните 40 години от живота си. Днес сте сложили там моя паметна плоча, за което благодаря от сърце. И макар да напуснах този свят на 12 септември 2000 година, съвсем близо до 100-ната си годишнина, вярвам, че любовта към децата и образованието все още живее в делата ми. Ако от тази вечер отнесете мисълта, че всяко дете, и малко, и вече пораснало, заслужава уважение и свобода, значи присъствието ми тук е имало смисъл. Аз съм Ирина Тасева, актриса от Народния театър, и много се вълнувам, че точно днес, повече от 25 години след като напуснах този свят, съм тук сред вас. Ако някой ми беше казал, в дома на великолепната Адриана Будевска, но преди да разкажа за себе си, позволете ми да споделя една история за нашата домакиня. Историята за деня, в който я срещнах за пръв път.
Една вечер в Народния театър се играеше за пореден път Хамлет, но точно тази вечер аз не бях на сцената, а в публиката. Бях си наранила лаката след падане. Точно преди началото на представлението, вратата на актьорската ложа, където бях настанена, се отвори и влезе висока жена с прошарена коса и спокойни сини очи. Тя леко ни кимна с глава, усмихна се и зае своето място на един от предните редове, запазени за доайените на театъра. Тази необикновена жена сякаш внесе нещо със себе си, което ни накара да изтръпнем. В бледото й лице, в цялата й външност и държание имаше нещо особено, нещо трагично, което силно ме развълнува. Вече знаех, това е Адриана Будевска. Тя седеше мълчаливо на своя стол и гледаше спектакъла. На сцената се играеше Хамлет, а аз не откъсвах очи от нея. Профилът ти се очертаваше на светлината от прожекторите. За Будевска се говореше, че съчетава комбинация от качества, с каквито природата рядко беше толкова щедра. Прекрасна външност, чуден глас, изгаряща емоционалност и талант. Всичко това беше вярно. Докато я гледах, в мене се надигаше силно и топло чувство на обич към тази жена. Искаше ми се да извикам: прекрасна Адриана Будевска, благодаря ви, че дойдохте тази вечер. А ето, че днес, по този причудлив начин, аз съм нейн гост, заедно с всички вас. Нека ви се представя. Казвам се Ирина Тасева и съм родена през лятото на 1910 година в Кюстендил. Град с меко слънце и бавен ритъм, където земята ражда не само плодове, но и големи таланти. Като един от любимите ми художници и мой съвременник Владимир Димитров Майстора. Още като девойка обичах да наблюдавам хората в неговите картини, техните пълни с живот очи, които казваха повече от 1000 думи. Младежкият ми план ме отведе в София, където театърът ме плени и тази любов остана жива до края на живота ми. Стъпих на сцената на Народния театър съвсем млада и останах там десетилетия. За мен театърът беше дом, убежище и борба едновременно. В него преживявах най-големите си радости и най-тежките си съмнения. Изиграх десетки роли. Джесика във Венецианския търговец, Хедвиг в Дивата патица, мадам Сан-Жен, Александра в Егоре Боличов и другите, и много други. Всяка остави своя отпечатък в мен. Обичах силните женски образи, които отстояват себе си, но и онези крехки героини, в чиято уязвимост откривах особена мощ. Извън сцената имах още една страст – книгите. Писането се превърна в моята втора любов. Издадох книгата «Така блестят звездите», в която събрах спомени за колеги, роли и онова особено вълшебство, което се случва зад кулисите на театъра. А по-късно оставих и «С Богом любов», една по-интимна изповед, която излезе след смъртта ми, но носи гласът ми такъв, какъвто беше. В нея разказвам също така за скъпия на сърцето ми лозенец, такъв какъвто беше тогава, и за моята любима улица, където преминаха най-хубавите години от живота ми. Наричаме уличката на спомените. Тя си стои все така малка, каквато си беше, огряна от слънце, незастегната от високи сгради, топла, тиха, провинциална. Уличката неразделни в квартал Лозенец, точно до Римската стена. Обичах да минавам през нея, обичах дори неравния и паваш. Докато крачех по нея, пред мен оживяваше цялата моя младост, проста и романтична. Виждам пред мен на номер 3, Паянтовата къща. Ето ги прозорците на нашата мансарда с аксиите, пренесени от Кюстендил, богатството на мама. От прозореца на първия етаж наднича нашата хазяйка, Леля Елена, която често ме караше да чета на глас. Така бях прочела целия роман на Толстой «Война и мир» и всичко прочетено по този начин оставаше отпечатък в съзнанието ми за дълги години. Колко жив е споменът за тихите вечери в дома на Елена Снежина, край димящия самовар, там в онази малка мансарда, където четях и търсех отговорите на въпросите, които изпълваха главата ми. Колко погълната бях от пиесите, как ме опияняваше любовта на публиката. Чувствах се като лека прашинка сред силни, ярки, големи личности. Сякаш при мен всичко се получаваше с лекота, но само аз знам колко труд и усърдие стоят зад тези успехи. Още от първото ми стъпване на сцената бях приета добре от публиката. Често аз играех момчета. И то какви? Дейвид Копърфилд, Савата от Йончо Виханове на Стефан Савов, Рубин Златното сърце и още много други. Но аз играех смело, радостно. Закусвах туршийка и хляб,
Главата ми стигаше тавана в малката ми стаечка, но колко само бях щастлива. Чувствах постоянно как нещо ме закриля отгоре. Крачех бодро с ябълката на главата като синът на Вилхем Тел и гледах наоколо без страх. Но аз пораснах и ролите се промениха. В мен изгря жената. Машенка, Луиза, Жулиета, Делия Мун от скандал в Брикмил, Еболи от Дон Карлос, Елка от Гераците. Затварям очи и отново блести ясен есенен ден. Топлата софийска есен, която винаги ме е вдъхновявала, е в своя разгар. За мен на есен всичко започва наново, започва животът. Помня как един ден, като днешния, отивах натам към театъра с леки, почти танцовални стъпки. Сърцето ми беше пълно с щастие, предстоеше новият сезон. Стоях насред площада, пред червеното здание на театъра. Белите мраморни плочи лъщяха измити от утрината роса. Всичко светеше огряно от слънце. Какъв пъстър свят, какъв хубав, светъл живот! Това е моментът, който искам завинаги да отнеса със себе си. Театърът ми даде сцена, публиката любов, а Лозенец – дом. В малките улички на този квартал и в залата на Народния театър се научих, че човек е жив, докато търси красотата и я споделя с другите. Ако днес моят глас успя да стигне до вас, нека бъде като тихо напомняне, че всяка роля, всеки ден, всяка любов заслужават да бъдат изживени с цялото сърце. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, мили дами, за хубавите думи и вашите истории. Днес, тук, в моя дом, който сега се казва къщата на София, вие срещнахте 3 различни жени – Ирина, Пенка и мен. Нашите пътища се пресякоха за кратко под липите на Лозенец. На всяко от нас беше отреден различен живот, но всички носехме едно и също упорито желание – да дадем смисъл на времето си, да превърнем болката в сила и мечтите в живи дела. Бяхме актриси, учителки, майки, приятелки, но преди всичко бяхме жени, които обичаха своята работа и вярваха, че културата и знанието са онова, което движи напред една нация. Епохите се сменят, но духът остава. Днес вече няма тежки завеси и вечерни салони, но има друго – памет. А паметта е нашия начин да останем живи. Затова ви благодаря, че сте тук, че спряхте часовника на времето за час, че ни позволихте да оживеем още веднъж не в прашни страници и пожълтелите снимки, а тук сред вас. А сега пътуването продължава. Насладете се на скромния бюфет пред вас, който опитах да пресъздам, така че, както ние хапквахме някога, разгледайте по стативите пред вас снимки на жените, които обикалят същите улички из Лозенец днес, така както ние ги обикаляхме някога. Всяка една от нас е различна, а в същото време сме толкова сходни, жените на Лозенец вчера и днес. На здраве, времето е ваше.